Всичко започва с правилното измиване на косата. Толкова много грешки се допускат, когато не измивате добре косата си и по правилния начин, че всъщност вие реално я увреждате. Разресвайте косата, докато е суха. Мократа коса е много по-податлива на увреждания и е добре да сте разресали косата преди да започнете измиването с шампуан. Много е важно да предпазите скалпа си от дехидратация и затова предшампуан терапията е нещо задължително в моите протоколи. След нанасянето правя лек масаж на скалпа и оставям за 10 минутки. Шампуанът, който се нанася на скалпа, е добре да се нанесе на няколко 2-3 дози, като предварително добре се разпени между дланите. Нанасянето на шампуана е от ключово значение и е добре да не забравяте, че трябва да нанесете шампуан на целия скалп, като измиете добре зад ушите, централната част на главата, отзад на тила. Не нанасяте шампуан по дължините на косата, а единствено на скалпа и корените. Изплаквате добре косата и започвате да подсушавате, но не с хавлиена кърпа, ами с някоя памучна тениска на любимия. Мекичка и готова да поеме цялата влага от косата ви, без да я напълни с власинки и косъмчета. Нанасяйте маска на скалпа, за да използвате времето да направите терапия. След това по дължините може да започнете с маска по избор, но е добре да я разнесете и след това да разрешите вече не така заплетената коса. Много е важно да останете с маската и терапията поне 15 минути, ако имате повече време, защото отиват всички хубави неща в канала. Използвайте да нанесете и маска на лицето, докато стоите с маската на косата. Така с един куршум, 2 заека. Не се изкушавайте да запазите част от мекотата, която ви дава маската, като не я отмиете достатъчно добре. Ако е останало 15 минути, тя си е свършила работата. Измийте я и не дейте да я държите върху косата си. Последната стъпка от измиването е нанасянето на балсам. Той ще кондиционира косата, ще затвори косъма, ще даде блясък и хидратация. Не го пропускайте. Ако не сте разресали косата докато е с маска, сега можете да се възползвате. Постойте 5 минути и изплъкнете добре косата. Аз съм Радостина, хеърхолик.